Цели 20 години това е най-продаваният ни модел. Усъвършенстван във времето и препоръчан от хиляди доволни потребители. Категоричният фаворит в спалнята – Матрак Фаворит Nova Orthopedic. В качеството си на търговски менеджер в Матраци мога да ви уверя, че моделът е с най-висока оценка за качество от водещата лаборатория LJ в Германия и има сертификат за ортопедичност. Той гарантира правилната поддръжка на гръбнака и безкомпромисен комфорт. Чрез своята адаптивна мултипокет система, Матрак Фаворит Nova Orthopedic се наглася спрямо теб и твоето тяло. Всяка от еластичните пружинки в основата му е затворена в отделно джобче, под точно определено напрежение. Така, тя всъщност реагира много по-добре на натиск и съответно е много по-комфортна. Благодарение на високотехнологичната си обработка, покет пружините са не само изключително еластични, но и издържливи на натоварване. Това гарантира равномерна и гъвкава опора, без слягане през целия живот на матрака. Освен комфортен, всеки добър матрак трябва да е и достатъчно стабилен, особено в страничния борд, където сядаме и ставаме от леглото. Затова използвахме BodyCare пяна, която обгръща нежната структура на матрака. А за да гарантираме пълно спокойствие по време на сън, използвахме слой мемори пяна на повърхността на матрака. Този мек и нежен материал елиминира напрежението и релаксира мускулатурата. За този отличен модел подбрахме деликатен текстил, изключително приятен на допир, дори и при най-чувствителната кожа. Фаворит Nova Orthopedic. Безкомпромисно качество и комфорт. От TED.